съм много ясно. Омнис да дрифтваме като луди батки. Този път няма да залагам, че никога не мога да съм на първо място. Просто не мога. Чакай, аз сега ще заложа 100-тачка. Оуе, този герой се побърква. Оуе. Той директно се пусна, бе. Мале, то всички сме сумни, бе. Какво става? Добре си, човек, спри да штракаш. Айде, взех го. Аз забравих пуста! Аз съм ретард! Добре, сега ще има много дрифтове. Ще има сега много в реката. Мортале! Леле, мале! То спич изхвърча без да прави нищо. Ужас. Човек така караш изведнъж. Не! Ей! Добре, първият дрифт е на лице. Да, бе, брат. Значи то повече няма да го каним. Не запомни му името просто, бе. Добре, Опа! Сега вече става много напечено по дяволите. Мале, какво стана, бе? Бутай! Не му давай! Не, брат! Не! Взех го! И сега ще става мазал тук, 100%. Опа, не! Добре, трябва да се понапъна малко. Лета! Брат, спри, бе! Какво направи, бе? Това е пълен негодник! Значи... Ама запомни му тъпо, ти ме и го кикни от клюто. Аз съм на 4-та позиция, ти? 2-ра. Ти си пак добре. Тези състезания по принцип доста ме кефят. Да, бе, ама тия са трудни. Дале. Добре, мен, как пак ме настигнаха, бе? Защо точно на завоя, бе? Добре, и ти се заби, какво направи? Кой, бе, кой се забил? Тук където ме буташе. Чакай, че аз се забих лекичко. 3-та станах. Добре, аз съм на 4-та позиция. Не, тези как се тресаха. Айде, бе, някой няма ли се заби отпред, бе? То аз не мога ви настигне иначе. Фиништайн! Леле! Защо не го? ОМГ! 3-ти. Значи аз съм 4-ти. Айде! Спри си му! Вака! Къде е това, бе? What the fuck? Ето го, бе. Ето я по-скоро. Моята красавица. Ice White. Как се отваря парашута с ляв бутон на мишката? Чай са, шабетна отново на мен, защото ще спечеля. Дефи да ми се качи коефициент. 1015 вилера! Хай! Нещо, последните 3 пъти събираме над 1000 вилера. Хай! Газ! Абе, тук на тези някой да не ме бутне, че много лошо става! Стига, де! Сега хич не ме интересува. Всичките ги бутам. Не! Изпадам! Фак! Мале, останах последен! Илянка! Аз съм за теб, брат! Браво! Аз сега ги бутаме. Прас! Разминах се! Ти се размина, но аз не се. Иху! Ето. What the fuck? Let's go! Давайте! Време за тунелче! И за качество гъс! На мен ми е добро качество. Пича, ти само се прецака. Кой идиот ме удари?
Не бе брат, не бе! Това съм аз. Айде, мърни бе, човек. Айде брат, бе сериозно ли ме бутна тука бе брат? Шага съм втори бе, идиот такъв! Как глупости бе, аз съм на 11-та позиция в момента. Не, то не ми изписа! Седми. Ти не знаеш колко се бяха сбутали тука! Гледай са! Пак ме бута! Браво! Край. Не, одет. Не, не! О, аз съм още в тунела, прекрасно. Аз съм на 12-та позиция, много добре, прекрасно. Какво прави той, бе? Ужас! Добре, вече съм на 9-та. Да ви фака ми тъпите шибани тунели! На 11-та позиция. Никакъв късмет. Айде, байде, засилай се, бе. О! На коя позиция си? О! Втора! О, газ! Не, Петърчо! Петърчо, твоята кожичка! Как не, втора, бе? Трета! Как на трета, бе? Петърчо! Дай буст! Бързо буст! Бързо! Аз съм на пета! Ей, защо ме забави това, бе? Пред мен е финиша! Пак ли забавяне ще има, бе? Не! Закачих на криво! Трети съм! Не! Човек! Закачих на криво! Завърших трети! Holy shit! Аз се боря за 5-та позиция. Как е възможно да завърша на трето място на Взимат стата? ми буста, по дяволите! Това беше много напрегнато. Мале! 1106 филера! Хайт, motherfuckers! Айде на 5-та позиция! Ето го.